Каза ли вече? Какво да ми каже? Айде, кажи. Сестра ми е родила маймунка. Андрей, по-добре кажи сега. Няма смисъл, отивам, връщам си толкова. Има неща, които големите не разбират. Майя? Какво правиш, бе? Как така? Майче, много си разсеяна. Да не мислиш за момче. Всичко наред ли? Как си? Добре съм. Добре си. Най-добре да им казвате истината. Върху учебната дъска се пишете само неща, свързани с конкретния урок. Нищо не сме писали. Време. Май ще плоде! Господин Нилсън, както не е бил в Африка, не знам. Какво плямпаш пак, бе, дебел? Да не вземе да излезе на перваза, да залитне. Как ще залитне маймуна?